За съжаление, много хора мислят, че черният дроб се регенерира бързо. Истината е, че след един сериозен токсичен удар, на черния дроб му трябват месеци и понякога повече от една година, за да може да се изчисти или регенерира. Два добри примера бих могъл да дам. Единият е при спортистите, които ползват анаболи. Следи от анаболите се откриват и 6 месеца и даже и по-късно в черния дроб и продължават да му влияят. След спирането им, 6 месеца след спиране. При COVID част от пациентите имаха и чернодробна болест. Бяха им повишени чернодробните ензими. 1-2 месеца трябваше да минат след негативизиране на пробите, за да се нормализират чернодробните ензими. Тоест, черният дроб се уврежда бързо, но оздравява бавно.